Всяка сутрин продължава. На гости ни е Златка Димитрова. Разбира се, с нея ще си говорим за благотворителност и милосърдие, красотата като проклятие. Изкривяват ли мисленето, реалити форматите и въобще всичко това, което ни съпътства в така нареченият български шоу-бизнес. Добро утро! Добро утро! Първо да преминем към благотворителната кампания «Благотворителност и милосърдие». За какво става на въпрос? Ами, за какво става въпрос? Това всеки сам за себе си може да даде някаква ретроспекция. Какво е благотворителността като цяло? За мен е нещо много съкровено. Нещо, което обединява много хора в една единствена цел, това да се достигне до един положителен резултат. В случая една кауза да бъде завършена и да бъде успешна. Каква е каузата? Аз лично имам много каузи, но като цяло има много хора, които се нуждаят от помощ. Аз се радвам, че това добро е заразно, тъй като от 3 години насам, отколкото всъщност се занимавам аз, забелязвам една така доста голяма промяна в хората като цяло и че те стават по-добри, по-милосърдни, повече вярват, макар и да има някаква доза така негативно настроени, тъй като, за съжаление, и доста измами стават. Много пъти сме били свидетели на такива случаи. Лично аз съм била също. И хора, които занимават от доста време. И това е наистина много грозен факт. Но пък за всичко има хора. Това е ясно. Това искам да те попитам. Лично... В този свят, в който отсъстват ценностите, как благотворителността си пробива път? Защото това е много важно. Ами да, ценностите много липсват. Много. И някак си хората ги... доста от хората ги пренебрегват в името на някакви други загубени каузи, за мен лично. Аз лично не мога с абсолютно нищо да накарам хората да вярват. Те сами трябва да повярват. Не мога да накарам някой на сила да помогне или да, или да стане дарител. Безспорно, така, ти си че... биткаджия, поне така показва. Много хора са биткаджии. Много хора са биткаджии, ако мога така да си изразя, как си го каза. Много хора се борят за една кауза да бъде успешна, да се събират средствата и то бързо, тъй като доста от каузите са спешни. Имайки предвид, че държавата ни някъде в страни винаги стои от тези случаи, за съжаление. Фонда ни за лечение. Е много голям това е много голям проблем. Това е голяма тема за, на разговор като цяло. Аз затова не искам да я подхвана, но няма как да ни вмъкна и това, че държавата стои винаги в страни. Абсолютно. Честно да ти кажа, не съм толкова компетентна, за да коментирам къде точно отиват абсолютно всички пари от бюджета и как се разпределят. То не е моя работа. Дори да имаш компетенция, няма как да го хванеш. Да, няма как да го хванеш, защото всеки бърка в катата смет. Но като цяло, много е жалко. Много е жалко, защото аз съм запозната с начина на лечение в други страни и искам да ти кажа, че може би ние сме някакъв прецедент в България. Смешно е, гротеско е като цяло. И навън, наистина, един човек, ако се осигурява, му е абсолютно всичко му е осигурено, когато постъпи в една болница. Докато тук не е така. Тук нещата са много криво разбрани. Не само в здравната институция, но и в повечето институции. Така че аз нямам как се боря с някакви вятрени мелници. Това е просто невъзможно. Предполагам, че има и много хора, които стоят зад тебе. О, много хора зад мен, много хора зад хората, които са подели каузи. Аз запознавам с много хора, които имат фондации, които се борят с много добри каузи и те успяват. Успяват благодарение на това, че те са много устойчиви, че те не се предават и че вярват в доброто и че, това, и че ще успеят. Защото не веднъж са докарвали до успешен финал каузи и подобни случаи. Така че аз вярвам в доброто, вярвам, че нещата ще се получат и ще стават все по-добре и по-добре. А сега каузата, която съм се взела... Да, това е интересно, нека да го кажем. Да, е това, че събирам средства за втора детска хирургия в болница Пирогов. Става въпрос за един така доста голям проект и стойността, на която горе-долу ще излезе целият ремонт около 600-700 хиляди лева. Това са много пари, много, но не е нещо нереално. За съжаление, забавям се от страна на документация, тъй като чакам един проект да излезе. На базата на този проект вече да се финализира самата сума като цяло.
И затова се забавят нещата, иначе каузата си... Предполагам, вече има открита банкова сметка. Ами да, има открита банкова сметка. DMS все още няма, тъй като чакаме този проект да излезе от общината, доколкото разбрахме вече одобрен, подписан е. Просто е явно въпрос на дни да го вземем, за да може да продължим работата си напред като цяло. Но на 24-ти, на 25-ти организирам благотворителен базар в помощ на втора детска хирургия в Mall Paradise. Ще бъдем на първият етаж. Има такава страница, благотворителен базар за втора детска хирургия, болница Пирогов, в социалната мрежа, да, във Фейсбук, така че всеки един може да погледне. Ще продаваме наистина много красиви неща. Издай. Ще се радвам. Издай ами малко. Шалове, бижута ще има доста, ще има аксесуари за дома. Много хора така ми се обариха, искаха, изявиха желание да се включат. Също един метър шоколад се включиха, за което съм много благодарна. Аз като мъж веднага те питам, банските, с които си се снимала в различните фотосесии, ще има ли бански? Ами не, не, не. Няма да има, тъй като зимен сезон, няма да има такива неща, пък но ще има много по-красиви неща и много различни, така че се надявам повече хора да бъдат съпричастни към тази кауза, защото купувайки нещо от този базар или от който да е базар, те трябва да знаят, че се дарява. И всеки един лев, всеки един лев е от голямо значение. Готова ли си да продадеш тези обици на търг за това, че си била с тях във всяка сутрин? Еми да, да, защо, да, защо да не? Защо да не? Като цяло, знаеш ли, това, което правя, много ме храни. Между другото, подхвана една наистина много важна тема за това, че здравето е един от ресурсите, който трябва най-много да обгрижваме, защото с всичко друго е човек може да се раздели. Винаги, когато пожелавам някакви пожелания по някакъв случай, казвам преди всичко здраве, защото това е най-важното. Ако си човек с цели, силен, борбен и ако си здрав, ти ще можеш да постигнеш абсолютно всичко. Няма ли го здравето? Абсолютно всичко се проваля. Аз съм изпадала доста пъти в такива ситуации. Самата аз съм имала доста сериозни проблеми със здравето и честно да ви кажа, в така кризисна ситуация съм се чувствала много слаба. Кой ти помага да излезеш от дупката? Освен, че близките ми и сама на себе съм си помагала, защото това е най-важната ако паднеш духом, няма кой да те вдигне. Трябва, когато паднеш сам да се изправиш, се изтупаш и някакси да продължиш. Много банално звучи това нещо, но е точно така. Добре, не се ли изморяваш постоянно да си в битки, да, за някакви кази честно, да се бориш? Ами някой път се измарям, да. Някой път се измарям, честно ти кажа. И плача, и тъгувам, и се ядосвам. Изпадам много често в такива моменти, но пък когато стана сама, мисля, слагам някакси нещата, подреждам ги и си казвам, трябва да продължа, няма как да се откажа, то съм започнал. Аз съм човек, аз съм в принцип много силен човек, силен характер съм и не се предавам лесно. Да, падала съм много пъти и съм се изправила и не се предавам. И не трябва, наистина не трябва, защото това са хубави неща и доста хора ги подкрепят. Така че аз вярвам в доброто. Сега в силната си фаза, духом ли си? Ами да, мога да кажа, че съм в силната си. Аз изпадам в така малко добре, как се пазиш от тези неща? Това искам да те попитам, защото постоянно... От кои неща как се пазим? От магии, от суеверие, от завист. Това ли имаш предвид? Да. Знаеш, аз честно, аз съм много вярващ човек, първо искам да кажа. И аз в магии не вярвам, но вярвам примерно в отрицателната енергия. И вярвам, че такава има. Вярвам, че чрез думите си хората обръщат доста неща. Думите изречени са нещо много силно, защото когато го искаш, се случва. И някои хора, едва ли не за да ти направят мръсно, изречат толкова лоши думи, че те с времето се случват. И затова винаги призовавам хората да бъдат по-добри, по-състрадателни, по-мили, да не са злобни. Винаги, ако могат да направят, дето казва, на мравката път. Защото... Да се върнем обаче пак на втора хирургия, понеже го прави за децата. Това наистина е бъдещето. Ами да, бъдещето е не само бъдещето. Има доста по-сериозни пера, които трябва да се кажат. Това, че там работят най-добрите хирурзи. Между другото, там са най-добрите коремни хирурзи. Разбира се, да. Това е всъщност коремна хирургия. Там се лекуват деца след оперативно. Искам да ви кажа, че състоянието на втора детска хирургия е потресаващо. Там нямат елементарни удобства за тези деца, тъй като децата са от 3 до 18 годишна възраст.
те спът на легла Рила. Предполагам, знаеш какви са, нали? Едно време на лагерите. Един така тънен дюшек. Точно, по лагерите едно време. Нашите легла, същите, където, да. Почивните станции. Нямат най-елементарното. Примерно, стените са от фаянс, а те трябва да са с антибактериално покритие. В смисъл, доста са нещата. Туалетната е клекало. Как може, примерно, едно 3-годишно дете след оперативно лечение отиде да клекне, нали, в туалетната? Просто потрясаващо е. Много няма елементар, няма мивка, няма гардероб, няма топла вода, няма баня, студена е водата. Няма една елементарна занималня. Няма една елементарна книга, където, примерно, майките или децата да не пишат нещо, а те пишат върху стените. Значи, ако влезете в отделението, ще видите на повечето стени в болничните стаи: благодаря ви много за вниманието, за грижите, благодаря ви, доктор Едико. Просто искам да ви кажа, че лепят се рисунките върху стените. Ние наистина там хората живеят майките, в едно реалити. Майките, тъй като там задължително да са с придружител, децата са с придружители, те спът на едни обикновени столчета, тези, които са по кварталните кафета, пластмасовете. Ти видя ли го това или някой ти го разказва? Да, видя го, да. Видя го, видя го. Не си имал някой твой близък, който да... Не, аз съм направила доста репортажи, закарала съм доста журналисти, които са го заснели това с камера. Лично аз съм го документирал с снимки. Има такава Facebook страница SOS болница Пирогов. Всеки може да влезе и да види грозната картинка. Добре, с доктор Москов не си ли срещна? Не ти ли хрумна да отидеш при него? Запален фен на Арсенал, запален фен на това да влизаме в болниците с пръстови отпечатъци. Аз нямам нищо напротив да се срещна с такива хора, обаче те имат против да се срещат с хората. Доктор Москов ти отказва? Ами не, аз лично не съм отправила покана към за среща, нали? Но сигурност няма да обърна внимание. Повярвай ми, защото... Една среща с тебе достатъчно би му вдигнала рейтинга. Ами не знам до каква степен би му вдигнала рейтинга, но с сигурност бих искала, ако наистина в момента не слуша или някой му предаде, то, между другото, да помогне. Сега не знам дали ни гледаш, защото те, Реформаторския блок, имат опорна точка да не гледат Канал 3 по време на изборите. Да, спират участие тук на техни кандидати. Още е такива неща. Е, нормално сега. Преди изборите се случват какви ли не неща. Нищо не ми е, нищо не ми е чуждо. Така че и аз ще гласувам, де, сега неделя. Това е браво. Това е... Да. Ма аз винаги гласувам. Не в Бургас, а тук. Не, тук в София. София, да. Значи знам за кой ще гласуваш, ма че ми кажеш после след изборите да не правим агитация. Добре. Искам да те питам по тая тема сега. Аз от сутринта се събудих с нея, много се запалих. Църквата ни развежда заради калпав секс. Само малко да ти зачита от нея. Да. Нашинци получават църковен развод заради проблеми в секса или венерически болести. Вау. Това са части от причините, при които се разтрогват венчавките у нас. Близо 30 молби за съпружески раздели са постъпили в столицата през лятото. Това ни съобщават от Софийска митрополия. Ами, какво да ти кажа? Ами, не знам колко е вярно, тъй като доста от вестниците слагат страхотни чела, за да може да се продадат. 30 молби, това никак не е малко. Ами, не знам. Наистина не мога да коментирам за неща, които първо не съм компетентна. Второ, не знам какво мога да кажа. Дали е така или не е така. Си вярваща, а хората наистина имат страх от Бога. Айде, не всички, ами защото има и атеисти, да, но... Ама не и, страх от Бога. Те хората ходят в църква, палят свещи, ама нямат страх от Бога и от нищо нямат страх, да ти кажа честно. Така че, аз, виж сега, за мен църковният брак е нещо много свято. Аз не държа толкова много на гражданския, колкото на църковния, защото знам, че църковния по-трудно се разтрогва. Това е мода между жените. Сега всички жени са за църковния брак. И аз ги слушам тия дитирамни, ушите ми стават такива. Не, при мен не е мода. Аз нито съм последовател на някакви такива подобни неща, кое е модерно и кое не е, нито нищо. Аз живея според моите стереотипи и моето разбиране за живот. Но това, ако е вярно, не знам, ще е доста скандално. Ама виж, и не става въпрос за прелюбодействие, а става за калпава работа. Значи не си вършиш... Представиш ли си да си надарен от Бога? Аз не вярвам, че в едни взаимоотношения най-важно така е, нали, секса. Ама то това както се отнася за мъжете, така и за жените, разбираш? Ами те, май жените станаха малко по-нападателни. И това тук е въпрос... Твърде е възможно. Това тук е въпрос и на демография. Защото като е калпав, то няма... Продуктивност няма... Еми, не знам. Не би се развела заради калпав секс. Не. Би си живяла с партньора. Разбира се, да.
Само и само да сте си заедно. Аз съм да човек, удръх. Аз съм човек на чувствата, за емоциите и за любовта, така че това не ми е най-важното. Защото всички не, казват, че не е, нали, но казват, не ми е най-най. Секса е най-важният в една връзка. Ами, не знам. Според някои хора е, според други не е. Но секса е в основата. За теб кое е най-важно? Ми, според мен секса е важно. Защото... Ма най-важно ли? Както казаше... Добре, ако не става човека до тебе, примерно твоята девойка не е готен пич като човек. Не можеш да намериш общи приказки, не можеш да говориш с нея, ни ти готви, ни ти чисти, ни ти оправя, вкъщи е ей така цирк. Ясно. Ти един секс ще спаси ли вашите отношения? Аз мисля, че няма да ги спаси с времето. Примерно, ти как мислиш? Само искам да ти кажа, имаше на времето едно представление на покойния Андрей Батушов, казваше се секс с три пъти екс. Уникално представление, диалози на хора, как преживяват секса, въобще как им действа секс. И според мен най-важната фраза е, че там се казва, че секс е комуникация. Секс е в главата ти, в усещането, в възприятията на човека. Да, точно. Ето. Не е само секса като пуцкото, нали? Да. Като... То е наука е секса, разбираш. Това искам да ти кажа, че това е до разбирането на човека. Видя ли, виж пак до къде стина. Да. Смисъл... До начинът на мислене и разбиране на човека. Да. Точно, тук постоянно слушалката. Стига с този секс, стига с този секс. Да, трябва да сложим 18+. Все добре. Пак е сутрешен блок. Пускат две магистрали до петък. Две магистрали? Кои магистрали пускат? Марица, напълно готова. Браво. И Борисов реже лентата. Браво на Бойко Борисов. Искам да го поздравим. Между другото, по време на тяхното управление така доста промени се видяха, така че браво за магистрали. Хубаво е, все пак сме европейска столица. Ами да, ходи си. Добре ли са нещата? Добре, инфраструктурата и като цяло моят град е един от най-красивите, мога да кажа. Искам да кажа, че имаме най-прекрасния кмет, който се грижи прекрасно за града ни. Искам да кажа, че и там се изгради доста сериозна инфраструктура. И пътчета по-широки, по-големи, които спомагат за това да няма такъв голям трафик. Искам по една друга тема. Да. Пияни и другирани шофьори остават без кола до 3 години. Ами, това е много хубаво, аз съм за. Аз, между другото, пила или никога не се качвам на колата. Що избяга от наркотиците? Не а, и наркотици ли каза? Да. Аз не чух. Ами да, разбира се. В смисъл това е хубаво, което се приема като закон. Наистина, дай Боже, наистина, когато хванат един такъв човек, да го спрат 3 години от шофиране. Защото тук приемам един закон, обаче някакси... Изместват се, защото биват подкупени полицаите или биват някак си сложени някакви маски и по втория начин се оправят книжките по-рано да си ги вземат. Има и такива случаи. Дай Боже да е така. Аз наистина искам и от така вашия ефир да апелирам наистина хората да се замислят преди да се качат на колата, тъй като статистиката ни е много черна. И виждаме всеки ден какви ли не нещастни случаи по пътя. Макар, че никой не е застрахован. Ти може да се качиш не пил, да не си другиран и отсреща човека да направи била. Така че по-сложното никой не е според мен е, че няма ефективни присъди. Еми няма, да. За няма. Признание не дават само за ти това. Условна... Не само за това. Виж, вчера за детенцето, което... За Пепи, беше, да. Да, за Пепи, което приятел. Ма как може да дадеш 4 години затвор? Това е нелепо. И искат е намаляване на присъдата, защото си е признал вината. Ама това въобще не трябва, напротив, даже трябва да ме увеличат, защото си е признал. Ама как ти отнемаш човешки живот? Тези родители са го отгледали от едно парче месо. Точно така трябва да се каже. От едно парче месо и някакъв човек, който се качил зад вулана и го е... Нали, не дай си Боже, но всеки човек може да се случи това, нали, да блъсне човек. Да не дава Господ. Да, мисля, това е непредвидимо, нали, години. На пътя. И така, много несправедливо. Като цяло, тук създаваме някакви закони, обаче не ги спазваме. В смисъл, страшна... Кое е по-истинското реалити? Това по телевизията или в това, което живеем? Абе, в това, и което живеем, не и в телевизията, да ти кажа. Абе, и в двете има манипулации. И в двете има, да. Да, винаги има, но смятам, че живота ни е най-реално, това, което се случва. В момента това е най-реално, което се случва. В момента, че разговаряме на живо. Да, е това по-реално няма. Добре, как гледаш на реалити форматите? О, реалити... Аз честно съм за реалити форматите.
На мен ми харесват. Малко в повече извадка. Правят една извадка на обществото. Еми да, разбира се, особено когато се затворим в една къща. Да, показваш си реалността, показваш си реалния характер, такъв какъвто си. Влизаш и след първата седмица забравяш какво ще остава около теб и показваш същността си такъв какъвто си. Хубаво е да има такива реалити формати, особено за известни личности. Аз да видим, че и те са съвсем... Пак имам едно обяснение, защото там нещата се случват с негативен знак. Защото малко си говорят за секс. Те си говорят повече за скандали. Ами, говорят се сигурно, ама това дават. Дават, което на човека ще му бъде интересно. Така че 100% те теми за секса ги режат. Къщата получи ли така някакво предложение? Не, никога. Никога. Да. Там от битовизма, от проблемите на битовизма не може да се излезе. Те са ежедневни, така че няма как да стане. Добре, някои хора, като влязат в къщи, имат проблеми с голотата. Ти предполагам, нямаш такива проблеми. Ами нямам такива проблеми, те първо ни показват голота, но да ти покажат поношница. Примерно по бельо, това не е нищо. Смисъл, абе, гледал съм в Италия, там са тотални... Тук явно ги пазят хората, които влизат в такива реалитета. А и не е удачно сега. В крайна сметка това е така, доста лично. Добре, това, което пише по вестиците за теб по някакъв начин... Влияе ли това, ти? Което пише... Не, преди ми влияеше, да. Не мога да скрия. Преди ми влияеше, сега вече не. Свикнах с времето, вече от 7 години съм в тази сфера, така че не ми прави впечатление, но наистина нека хората да ни вярват на нещата, които се пишат, защото по-голям процент са измислени истории или се доближават леко до истината, но не и цялата истина. Добре, имаме една инициатива тук в нашото предаване да кажеш добро утро на различен език или както е модерно, на различен от майчиния. Добре. Калимерсъс. Good morning. Добре ли? Добре. Добре. Настроението продължава. Това беше Златка Димитрова с нейната благотворителност, с това, което тя е поела като кауза за втора коремна хирургия на Пирогов. Разбира се, коремна си беше от мене за втора хирургия на Пирогов. А сега обаче преминаваме към новините и Аника Димитрова. Да видим тя как ще ни каже добро утро. Има ли положителни новини, Аника, към теб? Разбира се, Митко, има и положителна новина. Барак Обама се обади снощи в Международната космическа станция. Защо ще разберете, ако останете с нас и новините?